Здравейте всички, аз съм Лети, при мен е Лонг. Здравейте, аз съм LogBG и днес ще покажа сървъра на LedBG. И И да всички. От неговата страна как е. Аз този път ще пропусна да снимам. Баси мангала, как се намесваш така мазно в клипа, буклук. И на всичко догоре ми фърля Invisible Potion. не, спид, Става спид, Invisible. спид. Не бе, спид, хвърляше спид. А, Пак не ми става нищо. Е, ти мляко малко да си по-свеж, моето момче. Вътре си спиках, ай сега го спи. Не бе, аз пикнах малко, подрисках малко в кофичката му, я дадох да изпие. Да излиза. Това ни е казиното, И вижте. така, айде покажи на зрителите новия апдейт казино. Удряте с дясно копия, с едно да щупите блока и Да. се мести казино. Цак. Е, И всеки път или ви дава, или ви взима. да, ма Банката да, показахме. Ела първо моята къща, след това твоята, да покажем. ама Не да за. знаете, че ви взима по $100. Да, ама за сметка на това може и да спечелите. Чакай, искам да си стегля парите от банката. Идвам. Мога потъна вън земя. Аз пък не. Тук си избирате едно от двете и си взимате парички. И 5 стотинки ми даде. На теб колко? На мен е 10. Те яд. Аз преди малко трябваше да си стегля. Покажи плагина Селхенд. Вземи нещо. Вземи Да, примерно между другото. И всъщност това май не е плагин, не знам какво е. плагина. То си го има по принцип. Има Няма. и сел хенд и е така. Сега в момента си пълна диамантни блокчета и пише Селхенд и... Така пишете и ви дава смисъл пари. В смисъл, каквото на ви трябва искате да го продадете. Да. И това пак ви дава пари, зависи там колко. Тъпото е, че всичко може да се продава, освен емералди и мисля, че беше майнкартове. Не, май може. Чакай, ще пробвам. Емералд може, мисля, че без блока. Майнкарт колички се продават за $23. Емералдите също могат. Аз съм продавал емералд в един сервер. И тук може. Сигурно те там имат по-нова Не, версия. тук не може. Не може, то нашата е най-новата и не дава да се продават емералди. А дали дава? Емералдите само по шоповете се продава, защото принципите са много скъпи. Нищо не дава да се продава емералд. Мислех си, че блок само не дава. Сега отиваме към къщата на LedBG. Аре, бе! Изпуснаха сенсора. Аре, качвай се. Айде. Та-та-та-та-та-та. Вече се бъгнах. Чакай да го настроим на първия етаж в моята къща. Аз вече съм горе. Не на втория! Не знам какво стана, бъгна ми се с компаса по дяволите. Не. Аз съм на третия етаж. Това шезлонгите във водата ли са по дяволите? Така. Това тук е първият етаж, имам джукбоксове и такива цигани. Имаш ли нещо Кажи на зрителите, бе. Ето го джубокс, ето. Това телевизор ли трябва да бъде? Какво трябва да бъде? Това? Не знам, че седиш на едно място. Чакай, ще изляза и пак ще вляза. Пак седиш на едно място. Ха-ха-ха-ха. Чакай малко. Нещо ми се бъгна. Не ще да ми отвори нито един съндък. И ще ли ти отвориш, защото седиш на едно място? И сега... Тук нещо не ми даваше. Не ми дава. Даде ми. Нямаш нищо в тези съндъци. Имаш. Аре, бе, що щупи стъпелата? Сега ще ти оправя. Не се нерви, успокой страстите. Кога ще почваш клипа? Аз съм го почнал. Честито. Приветна го. Нищо. Приветни си го, че не ми дава на твое име. На твое и на мое не ми дава. Ети табелки. Честита нова... Там, сега какво сме? Честита нова зима.
Честита 4-та зима. Тим да видя каминката ти. Това какво трябва да бъде? Не, аз на третия етаж. Не, искам да видя каминката. И да ти кажа, каминката не се прави баш така. Не си закрил всичко. Ти си тук. Ела се изкъпаме, защото ме мръсна. Ма това... Аз си мислех си, че входа е там. Не трябва ли да се спира? Не, ние сме природозащитници и обичаме да не пестим водата. Много я пестиме. Вижте колко я пестиме. Постоянно е пусната. Сега отивам на третия етаж. Чакай! На третия етаж съм. Аз чакай де. Чакам те де. И аз с компаса направо. Това са шезлонги във вода. Най-новия модел шезлонг. Плуващ шезлонг. Това би трябвало да са надуваеми шезлонги. Ама са надуваеми дървени шезлонги. Това ми е джакузито. Аз си мислех, че са надуваеми дървени шезлонги. Естествено, че не са. Аре, идвай на четвъртия. Дано да потънете. Поликъл не е мазно. Аре. Аре, бе, престани. Дано те, които легнат там, да се отдават. И тук как си измъкнал това, трябва да направиш стълбички вътре. Айде, качвай се нагоре. Ти си с асансьора, аз съм по другия път. Да бе, с асансьора, аз съм с компаса. Здрасти. Тук са машичките, външните. Виж аз откъде минах. От кенефа. Това не е кенеф, това влиза долу в джакузито. И сега спускаме по парза. Не е с лодка. Еми заради тебе без лодка тръгнах. Гледай какво става заради тебе. Гледай сега къде сложих лодка заради тебе. Гледай сега. Не! Пресни да ми ги чупиш, бе! Изчупах аз този път нарочно. Стига, как бе. се прави? Хоп, малко буташ. Идиот. Аре, бе! Та тъпа лодка не ще да... Ти влезам в твоята! Йее! И се разбих добро. Ей! Скачай! Аз па не скочих, аз па се разбих в стената. Трябва да си направиш кошче за лодки. Да, бе, аз ти взех бокулчите. Ще ги оставя тука. Някой друг път, като се спускаш, ще ги вземеш. Да ти кажа, моята къща, не знам къде е под водата, някъде. И сейфа и добре, че съм си я хом сетнал и сега отивам натам. Телепортни се при мене. Телепортирам се. Лонг. Какво се нова, бе? Някой ме грифа от къщата. Бързо, затваряй! Затваря, мама. Но ми лагва, бъгва. Отдолу, някой ми е грифа от дървото, от скъпоценното ми дърво. Къде, бе? Долу, бе! Да, бе, аз тук ще го намерих, но сега го търсих ти. Баси, предсъква. Аз ще разгледам другите етажи. Аз пеш хода на двора. Ай, тук някой те е грифал! Абе, те свине мръсни. Аре, заповядвам ти да полетиш. Бъгна ми се, не ми дава да полета. Даде ми. О, мале! Кой циганин го е направил? Аз ти казвам. Циганина ще види този циганин. Виж си някаква евиденция през тези си. Много ми лагва, че не може да си запуша една дупка. Деца ми гривали. Запуших. Запуших да. Запуших втора. Yes. Аз и масия грифър трябва да го направи. Неко ти си под вода и то ти чупи джанцата.
То нарочно мангала го е правил. Тук много ми лагва, защото съм под вода, смисъл, като не снимам клип, не ми лагва хичема. Сега... запуших една дупка, аз също. Виж, кокошка! Аз запах кокошката, виж! Къде е? Да, тая кокошка я знам, когато още копирах къщата, тая кокошка ми се разхождаше върху къщата, не знам как беше отишла там. И това прасе... Тук имам прасе. Не бе, аз тези двете още ги копирах, като копирах къщата, не знам как бяха отишли до там, но се разхождах. В смисъл, не знам как са отишли, наистина, те бяха върху тавана, аз още като копирах къщата. И те мръсни. Аз си мисля, че са умряли. Те не са. Двете ще станат напечени бутчета. Това е моята камина, най-новата, подобрената. Това нещо трябва да се снима с скриншот. Това нещо уникално. Това е свързано с историята на българите. Та каминка. Спаси ме! Спаси ме! Спаси ме! Спаси ме! Спаси ме! Видях нещо ужасяващо. Спасихте. По-подявалите къде съм. Ето го! Ето го! Ето го! Какво правиш, бе? Много ми лагва, защото съм под вода и това много ме нерви. Ето го! Ето го, страх ме. По дяволите не може да се кача на втория си етаж. Лагва ми, защото съм под вода. Толкова ми лагва, че не ми дава да използвам компаса. Даде ми. Някой тук ми е грифа от честовете. Грифа ли са ми? Не са. Тук това е броните. Първите два са с брони. Тук са мечове, лъкове и стрели, и компаси, и часовници. Всички неща. Това ми е библиотеката. Добре, че някой не ми е изял Enchanting Table, защото те вече са такива хуни. Да бе, тази тъпоградка, какво прави тука? Срутила ми е, кревата ми е махнала. Как ще спа с съпругата си? Ще го правя после. Сега ще го правя. Страх ме. Насери се от страх. Аз вече го направя. Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Аз мака. Какво? Какво е ето го? Скри ме. Ела на третия етаж. Толкова ме лагва, че не мога да използвам асансьор. То да натеза коля, бе. Страх ме. Да се срещнем някъде да се насерем групово. Аз съм в двора ти. Там го видях за последно. Кой? Него. Странния. Уникално тъпия. Кой? Кой от всички? Пешо, парти... Видях го! Кажи ми кой? Да ходим на експедиция и ще ти покажа. Добре, махаме се от къщата, неща, които ти трябват. Креатив и компас. Не знам къде си, но аз съм на спаун. Не, той е тука! Кой? Как се казва името? Аз ще ти покажа. Как изглежда? Ела. Добре, да минем през тази стена. И сега какво? Плувай нагоре. Отгоре съм. Чакай малко да светна лампите. Къде си? Тука бе. Добре, на експедиция си. Тихичко. Та кокошка ми е любимеца, няма да я убивам. Ей, уби ми кокошката! Трябваше преди да го кажеш. Гледай Ето го! Ето го! Ето го! Кой? Сега ще ти го покажа. Помислил си някоя крава за... втората ми кокошка се върна. Сега ще направи
Батко ще ти направи... Ей! Гледай са. Ела. Трябва да ти го покажа на тихчко. Надявам се да не може да вижда през такова. Иначе съм свършен. Прави го на къщата много празя това чудовище. Прави го на къщата на парти. Ето го! Кой бе? Там е. Ма ти сънуваш ли? Ето го е, там е! Ето го! Ма това е Сепия, бе! Ааа! Сепия! Отстрахуваше от Сепия! Идиот. Трахме. Страхуваше от... Ей, разкари това пиле от ръцете ми. Един приятел ми каза, че била изядала Сепия и след това му била повърнала червото през белия му дроб. Къде си? За тебе. Ела Не, тука. попаднах в капана им, под вода съм! Ще спаса. Чакай. Какво? Спасих те. Ела тука, бе. Спасявам те. Убий ги! Те са чудовища на мрака! Чакай, излезе 1.4.7. Аз сега ще го насера. Не може да дишиш, не се ухо, не може да дишиш, не се ухо. Сериозно ти говоря, аз съм сирам от тенеките. Виж какво мазно си отваря устата и я затваря. Виж? Ей, тъкмо му срах в устата. Аз. Да, бе, що ми ги пробутваш на мен и аз се разкарай. Вика, що ви ги пробутва. Така ги пробутах на парти. То после вика, що ми е пълен инвентар с букуци. Аз му виках, че е бил... Станиока. Уоу! Какво бе? Това бе... там... Какво по дяволите е това? Какво по дяволите е това? What the fuck? Oh my god. Всичко. Това е Survival Games. Това е Survival Аре Games. на парента. Не, аре на сплив. Аре. Ма на мен много ми зацепва и ще ме биеш. Еса. Да, бе. На мен толкова ми бъгват, че даже и правилно не мога да пиша. Бъгва ми. Там. Не знам къде съм. Глед. Аз паднах във водата. Я спечелих. Как съм не съм умирал? Не излезе от на рента. Другия път ще стана на креатив. Обещавам ти. Имаш думата ми, че мога да съм на креатив. А това верно ли е? Аре, нема парента и двамата. А не. Аре, Не бе, и искам, двамата. там много ми лагва, много тъпи зомбите идват и искат и просто секс. Не. Идва ми един крипър днеска, преди малко, преди да почна клипа, и ми пробутва барут за една свирка. Му викам, не може. Искам TNT и ще ти дам. Той вика, сега свърши ми пясък, аре, не може ли утре да ти дам? И аз му викам. Не може. Утре вече ще съм те убил. И той си тръгва. Добре. И не знам какво става, защото това току-що си го... Показа ли на зрителите хотела? Спаун.
Така ли? Хотела, а? Хотела. Абе, няма се качвам по асансьора, много ми лаги. Аре се кача. Се кача. Хотел. Хотел Трансилвания. Хотел за чудовища и изроди. Аз съм този асансьор, ти си другия. Дебилите са Аз искам да се озова в нормалния бар. Дебилите са на половин цена. Та-да! Това е стриптиз бар. Кое от двете? Това е стриптиз бара тук. Това? Търсим още слушатели. Това е нормалния бар. От бялото дърво. Знаете ли колко як съм направил ресторанта? Като го видите направо. Ще влезете в сървъра заради ресторанта, знам ви. Не само. Аре сега отивам към ресторанта. Не. Първо не знам. Давай, върна ме надолу. Забравихме да покажем мини тераската, ела. Да, бе, Айде, идвам. Ето е мини тераската. Ла. Тук ако е слънчево, сядате и се печете. И взимате неща от бара. Това може да се уреди. Слънчево е. Да бе са. Аре, виж, това тук е телевизора. Това се уреди. Имаме с телевизор зад асансьора. Окей, аре ти се качи нагоре с бели, аз ще се кача нагоре с черния асансьор. Аз се качих с компаса. Аре бе. Още не сме довършили нагоре асансьорите, но етажите ги. Вижте ресторанта. С ресторанта много се гордея. Това тук особено мощчето. Да, мен много ме. Аре мини по моста да им покажем най-епичния трол. Мини по моста. Чакай бе. Тук това е шведска маса. Тук това е... Престани бе. Какво се хилиш мазно? Чакай, тук имаше една шведска маса за бедни. Дето е без маса, само така стоят и си държат храната в уста. И ако искат си говорят, тук се използва и за пейки може. И тук... Айде, нагоре ще трябва да продължаваме с компаси. Тук е за богатите, тук $50 на един админ, не на всички, на един. $50 на админ и може да седнеш. Това е с телевизор тук, колонки, вижте. Ма сега нещо са прецакани, ще ги оправям. Да им покажем там, де ти се беше скрил. И пресни се заиграва с това. И го остави затвор, че те всички ще влезат. Казиното. Тук между другото не ромска. Престани бе, престани да ме телепортираш, не знам къде е това. Това е на от най-горните ни етажи. Ела тук при водопада. Аз си заплювам тук, това място е. Аз си го заплювам. И без това другото беше първо ти. Тук някой си минава и ние с лъка бам. Бау. Или някой там си седи и ти го стреляш. Чакай, аз съм това невинния. Аз съм невинния. Виж, ето тук си седа. Бау. Карпал. Сега тук това е рецепцията. Това е хотел от печки, да си личи, че е ресторант. Имаме сега на къде да ходиме? Телепортирах се на някакво място, де... Това какво трябва да е? Това казино ли трябва да е? Да видя, но не е довършено. Пай се. Дай пак ще пробвам. Ще пробвам на друг. Пробвам пак. Гати рамската комбинация. Спечелих! 3 Iron Blocks. Пак спечелих! 3 пъти спечелих. Да те яд, първи бях.
Ще отида на друго. Не ми списа уинера, защото заради теб играта не видя какво бях оцелил и не ми даде нищо. Газ. Този път ще гледам наблюдателно. Здрасти. 3 златни. Глед, нарочно го правиш. Да те яд, първи го натисна. Един път се случва да ти се падне 3. Да те яд. Не ме. Аз ще натисна на всички едновременно. И чакай, искам да натисна, да си питам. 3 айрон блока. Затова жените се карат, че всички пари отиват в казиното. На мен ми отидоха... до сега с предмети изчисления са ми отишли поне 1000. 3 айрон блокс. Аре, пресни добиваш ендермени. Те са мили, те са хубави. Те са цигани. Цигани ще викаш на... Няма да казвам на кой. Защото... Не го познавате. Ще бъде подозрително да го кажа. Ще го Може арестуват... да го проследите по огромната му вежда. Лента на челото се казва. И пише на нея Космат. Косматата стъпка. Косматата вежда. По-точно. Този супергерой се казва не доближавай. Радио едновежде. Смисъл радио. Не. Военните сили го зичат от 50 метра от него. На военните ракетите се отклоняват, защото виждат веждите и обръщат обратен курс. Не пише там на веждите радиоактивно, пише пазете се, ще ви зарази с космите си. С какво ще ви зарази? С нищо. Тук е някой... Нали ти каза там на кой беше му каза да напълни честовете с книги, нали? Не. И той ги е напълнил, ама не е писал нищо в тях, оставил ги е празни. Гледай колко. На ProDragon. То... Къде след това се опита да се сипе сървъра. След това пусна една лава горе. Джъмповете. Не сме... Отгоре на спауна. Не сме показали на зрителите джъмповете. Аре бе. Джъмповете. Великите джъмпове от джъмпове. Пробвай се да минеш моя е най-трудният от всички. Да бе, сега веднага дет ми лагва толкова много, ще го мина. Поне си това е признат, на Лейт, това е моя. Това тук П е много подозрително, защото един човек се казва партия, ама аз първоначално го помислих за П. За по-младите зрители да не слушат това, което казвам. За порно. Моля да си намалите микрофона предварително. В момента излапа микрофона или си го завря отзад. Кой от двете? Аз? Ти? Аз едно от двете не направих. Просто извиках си. Докато стискам микрофона. Стискай. И не пускай. Не в този смисъл. Стискай и не пускай. Този джъмп не знам на кой, но не ме интересува много. Този би трябвало да е на ProDragon. И то... Я да видя... Да, между другото. То ги е напълнил с... Много му е лесен на ProDragon. Вика, че ще му бил някакъв труден. Даже това не разбирам и какво е. Аз си минавам отстрани. И каква е наградата? Наградата е самоубийство. Гати наградата. Наградата е да станете официален мазохист. Наградата е да се пресрувате на мазохист. Много му е тъп джъмпа, значи. И даже те и огньове.
Даже и отрязан на половина. Ей, върни го. Да бе, да, са. Се разстрои. Още стройка той не влиза в сървъра. Ще му излезе акито от газа. Ти ще го чистиш после. А, да бе. Ми ще го Ще го кътнеш. чисти той. Ми ще го Той ще кътнеш. чисти якито. Който се ре, той си го чисти. От нещото, де ти излезе от задника. Задника ще го почисти. Даже това не знам и какво беше, но... Това е моя джъмп, моя джъмп. Той е Алекс, брат, че доста усърдно стои. Изчакайте, драги зрители, аз малко се връщам, мога ще продължи. Аз малко идвам. Я да видим. Ето го, моят джъмп. Смисъл, наградата е 30 диаманта и геймод за отчаиващо малко време. Но е лесен джъмп. 1 минута. Тук е малко трудничко, ма. Бях да цоцна малко фанти. О, мага, е толкова съм тъп, че забрах си я донеса. Кое? Фанти. Аре бе, не ми дава си отворя собствения чест. Отвори се бе. Ма се отваряш. Да. Кой по дяволите сложил 64 диамантени блока? Предлагам да го кикнем, да го банем, да го изгорим в огъня и после да му метнем трупа на лоув. И сега след това казва, опа, без да съм сложил тук блоковете. Който 35 км в час. Тъпото е, че влизат хора, но почти никога не се засича. Чакай, ще го сложа ден да вижда. 35 км в час. Виж кой е вътре. Къма 35. 35 км в час. Човека иска толкова да катастрофира. Явно е катастрофирал, затова е left the game. Не. Сега са го измъкнали от катастрофата, смисъл в сервиз за ремонт. Хотел е по-висок от джъмпа. Представете си какво удобство е. Да знаете, търсиме си работници и работнички. Повече ни трябват работнички, че... Не, всъщност са повече работници. Работнички приемаме само по специалната дейност в... Стриптиз клуба искаше да каже човек. Просто се задави, защото... Да го кажа ли? Да, няма проблем, ние постоянно се играе в моите клипове. Защото някой му навира пенис в устата. Идиот. Каза да го кажа! Аз видях, че ще ме поправиш за пара или клуба. Баси циганина. И аз се питах. Това го казваш инстинктивно, сигурно. Нали не искаш да ме обидиш? Не искам да те обида. И така го каза, че... Съфа. Не знам даже сега какво да правя. Не знам какво правя. Аз съм Супермен. Минах през стената с 35 км в час. Ей, той се лефна точно когато аз минах през стената. Ало? Какво правиш са? Нищо. То 35 км в час. Скинът му не е лош. Не е и хубав. Средна работа. 50-50. Това са правилата. В сървъра може да се продава. Защото някой си мисля, че не може. Колко... Даже някой си мисля, че няма сет хом, няма и спална маса. Тъпи и не знаеха командите.
Да ти кажа ли как лесно ще проверя колко минути съм снимал този клип? Като си стегля парите от банката. Ха! Снимал съм клипа 31 минути. Значи получавам 31 стотинки. А не 31 лева. Долара. Стотинките са в другото. Та логика значи спри да снимаш. А, 30. Това тук... Това е любовното кресло. За хора, които са отчаиващо влюбени. Махни се от тук, бе! Ще ни помислят за двойка. Кой ти са тук? Ще остава сам с лъка си. Аз ще взема компаса и кирката и брадвата и меча. Махни се от тук, бе! Придаваш ми лош... Ще те осъмтя тебе и твоята брадва. Придаваш ми лош вкус в устата, като идваш при мен и внезапно се нагъзваш. Идиот. Ако ти се бях нагъжил, до сега те бях усрал. Аз ако ти ако се беше нагъзил до сега, щях да съм ти запушил задника стап. Ето едно доказателство, че не съм се нагъзил. Кой ти каза, че етапата не е в газа ти? Бърках навътре, ама не намерих нищо. Абе, разкарай се от тук, бе, не виж ли, че се целувам с лъка си? Добре. Това е любовната стрела. Аз съм Купидон! Си Армагедон. Които са влюбени да дойдат да ги убия с лъка. Не бе, верно! Така. Не, наистина, които са влюбени да ми казват на мен, аз съм Купидон все пак с енчантнатия лък на 1000 енчантна, ще им дам добро бъдеще, все пак. Имам острота, имам много неща, бе. Имам и протекция против спин, виж. Protection. Така да го правя да са спокойни, че все пак съм ги покръстил с лъка на любовта. Аз съм Купидон. Любовни стрели. Любовен гъс. Любовен гъс ще викаш на гъза, който харесваш. I'm fucking killing me. Но. Ще прекъста твоето осамотение. Ела нагоре. Това какво са? Survival Games. Ела нагоре. Аз съм върху къщата. Не бе, по това. През водата ела. Къде е водата? Няма вода. Мини престъпите, брати. И какво трябва да... Качвай се нагоре по водата. Как се кача по водата? Аз ако съм на survival, пак няма да мога да се кача, то много тъпо го е направил. Не бе, това е за да слезеш долу. Да, иначе верно, после как ще се качиш. Да, ще взема табела и ще го оправя. А всъщност тук си изпуснал една вода. Човека ще се пребие през 2 табели в задника, ще му влезат, като слиза. И да ти кажа, и какво ще прави? Опа. Какво направи, бе? И човека какво ще прави, като стигне тук най-отгоре? Ще се му убива ли? Какво ще прави? Не, то ще е пълно. Това той чакаме да го обзаведе. Както казва един мъдрец, чакаме някои части. Не бе. И това беше от нас. Сигурно друг епизод Survival Games са готови. И ще може да ви разведем и да ви я покажем. Може би си помислим как да ви покажем как да го минете.
Това беше от мен. LongBG. До другия И аз път. бях с него LateBG. Late. И Що така те- приключвам. Казвам Ми стоп. казва, че ми напълни. Лонг! Напълни си ми инвентара с цигани. Кой? Ти. Дето бих оня скелет ли? Да! Добре, и това беше от нас и от нашия скелет, дет напълни инвентара на Лейтна. О, what the fuck? Абе, тази къща... Не. Абе, тази къща... Виж как е направена. Аз няма смисъл да се качвам догоре. Пред водата аз се кача направо по къщата. По покрива, глей. Да, ти скачваш покрива, след това слизаш долу. И какъв е смисъла? И смисъла после... Толкова бавно се слиза, бавно, старомотно. И сега наистина. Това беше от нас. LateBG и LongBG. До другия път.